има едно твърдение, което се казва Бог е любов. Бог е любов, любовта е Бог. А какво означава Бог и какво означава любов? Означава, че всичко е наред. Толкова е просто. Това е дефиницията и на Бог, и на любов. Че всичко е наред. Това е вътрешното усещане, че всичко е наред. И когато имаме усещане, че не е наред, не сме свързани с любовта в живота ни, любовта към нас, любовта като източник, и не сме свързани с Бог, не с дядото, който ни наказва, а с информационния източник, който носи истината за нас. Великият Гьоте казва: всички търсят себе си, казват: опознай себе си. Ако опозная себе си, действително аз ужасен бих избягал. Няма как да избягаме от себе си. Това сме формирали. Но пластове, дълбини, и позитиви, и негативи, и агнето в душата на човека, и вълка в душата на човека, те воюват помежду си и те не изграждат. Разбира се, една метафора, за да избегна подсъзнанието. Смятам, че този свят, в който живеем, тези теми, които явно се интересуваме и хората с тук, е достатъчно широк и достатъчно мистичен, и според мен не трябва да бъде мистифициран, трябва да бъде демистифициран. Ниче беше казал, че колкото повече едно дърво се стреми с склони към небето, толкова по-здрави корени му трябват в земята. И смятам, че много често в търсене на това, което е отвъд, ние губим това, което е тук и сега. Будността в настоящия момент означава да бъда тук и сега. Не някъде другаде в миналото, не някъде другаде в бъдещето, а да бъда точно тук и сега, в настоящия момент. Да мога да помирисвам въздуха в тази стая, да мога да срещна очите на човека пред мен, да мога да усетя, когато се ръкостискам с някой, да мога да усетя усещанията, които идват през кожата. Човекът се учи само от друг човек за това какво значи да бъдеш човек.